И здравейте хора, аз съм Марина и в днешния видеоклип ще ви кажа, че някой от вас може да спечели тези временци, като отгоре чак до третия етаж имам още много такива. И в инвентара си също имам. И някой от вас може да ги спечели. Това ми е името в Roblox, можете да ме пускате за приятел и ще напиша в YouTube кога ще е раздаването им. И ако се абонирате, някой от вас може да получи от тези трите неща едно нещо. Това ще са двама, които най-много харесвам от абонатите си, ако се абонирате. И това ще е за днес клипа. Казах ви каквото има. И абонирайте се, не забравяйте да се абонирате. И ви очаквам. Ще уточня датата кога ще е и ще ви очаквам.